Така, Марине, целта на нашето интервю и ние, твоите колеги, да разберем от първа ръка малко повече около твоя прекрасен проект, който ти осъществи, тая прекрасна арт-стрит скулптура на Димитър Казаков Нерон, която се намира на моста на Лютата. Всички наши съграждани, предполагам, вече са я видели. Не можахме да вземем на време интервюто, поради ваканция, разбира се, и отпуска, и други ангажименти. И затова сега се възползваме за нашия сайт, за нашия канал в YouTube и за нашата Facebook страница. Кратко интервю с теб. Първо, моите поздравления искрени за това, което си направил, това нещо прекрасно, нещо, пред което се прекланям. Искам да ни разкажеш малко повече за самата идея, как се заради проекта, как го осъществи, нещо в този дух. Значи проекта, куратор на проекта за тази година е професор Стефан Лютаков. Той така извърши селекцията на авторите, беше синхронизатора за това да се случи като факт. Това е една стара идея на... Сега не мога да го локализирам точно, на колегията въобще. Това е стара идея за... художници. Да, на някои от падъчките художници да облагородим това място, да има така... искам да подчертая, това е много важно, така една деликатна намеса на канала, защото това е много специфично, много специално пространство. Не могат да бъдат каквато и да е скулптура формално така да присъства там. Така че Стефан Лютаков, професор Стефан Лютаков е куратор така на този проект за тази година. Пък всеки вече автор си отговаря вече за неговата работа и всеки си автор на неговата работа, която се осъществи. Имало е конкурс така, конкурс от автори? Да, имаше конкурс. И той е вършил подбора? Имаше селекция на проекти. Така. На теб как ти хрумна тази идея да го разположиш точно на моста? Това е много интересно. Свързано е вероятно с неговите години, прекарани тук на Нерон. Да. В интерес на истината, това е идеята за тази работа, така за мен се появи много така, много различно за мен. Аз съм автор, който излага винаги на идейността, отдавам много голямо значение на скимването, на това да има интересен, как да го кажа, интересен завой, когато измисляш работа, когато извеждаш. Никога не съм правил работа заради самото правене, да покажа колко голям майстро съм или просто да покажа, че мога да работя в едикоя с естетика, че съм много грамотен там или така. Винаги искам да кажа нещо, винаги така, по принцип, моето веро е да бъде интересно, да има още от първ поглед зрителя така да го грабне, да усети наистина, че защото една работа, ако не е интересна, тя за мен няма право да съществува. А работата за Нерон беше много интересна, това, че е много различно за мен, че в началото, в интерес на истината, исках просто да бъде един от нас, фигура, която да не е персонализирана, да бъде просто някаква фигура изобщо. Един от нас, минувач, който случайно си минава, случайно се е спрял и така гледа към канала. Но в последствие така, по един абстрактен начин мога да кажа, така идеята за Нерон почва се прокрадва. След като изкристализира идеята за това да бъде натоварена тая фигура с персонаж, разбрах, че той живял на тази улица. В последствие разбрах, че се навършва 80 години от рождението на Нерон. И в този смисъл мога да кажа, че идеята да направя Димитър Казаков Нерон и да натоваря тази фигура с неговата персона се появи по много мистичен, много интересен, много нестандартен за мен начин. Значи бих могъл да кажа, че пътя на идеята до моето съзнание е може би най-мистичен, най-абстрактният, който ми се е случил до сега. После окажа, че няма нищо случайно, нали? Аз тия факти не съм ги навързвал умишлено, не съм ги режисирал. Нали? Те просто случиха от само себе си. И това е най-интересно. Аз сега няма какво да крия, ама аз разбрах, че е 80 години, аз разбрах, че е живял там. Нещо повече, така да ни кажеш,
точно за стила на подобно, като лаик, разбира се, го казвам, не съм специалист по история на изкуството, изкуствовед, така нататък, нещо подобно е в този стил, искам да кажа, скулптурата на Милю в главата в Полга. От същия стил ли е това? Как се води самия стил? Значи, аз дори аз самия, аз не обичам така класификациите и някакви финал, друго и трябва го казах, не обичам понятията в кутийки и така нататък, но за улеснение на публиката и за улеснение така на, да, така, на, да, на хората, те са нужни така като съществуващи понятия. Значи, тая стилистика е най-общо казано, естествено, тая стилистика е стрит-арт скулптура. Стрит-арт от улична скулптура. Скулптура, която е активна, която е сред хората. Да, да. Особено казвам на улицата. Скулптура, която търси контакта, търси комуникацията, буквалния контакт и комуникацията. Аз държа да кажа, сега е може би отрязък от време, в което така адекватно да кажа, че работа, която направих на Дмитрий Казахов на народната фигурата, тя няма претенции да бъде паметник. Тя е далеч от паметниковата скулптура. Това не е типичната скулптура, така поставена на постамент, закътана в някаква градинка на тихо място. Това е скулптура, която колкото да е интимна, колкото да е философска, нали, има вода, има облягане на моста, има така нещо много интимно като момент, нещо много... Може би съм се опитал така да засегна може би най-личният момент за Николай. Тогава, когато мисли над живота, над идеите си, над себе си, когато не насаме с водата. Нали, няма смисъл да говоря за каква метафора философска е водата. Нали. Всичко тече, всичко се променя. И куп други. Да. Въпреки, че е много тиха работа като процес, така да го кажа, тя е сред хората. Значи всеки от нас може да се спре и да пофилософства над канала, над водата, нали, да... Прекрасно, не бях се замислил за това, защото наистина, да. От тази гледна точка не ги бях гледал. Това е идеята, самата работа. Значи, това е прекрасно. Не най-важното, естествено, не по-малко важно е от това, че тая фигура на Нерон и самото ситуиране на самата работа. Самата работа си има заглавие, аз сега тук е момента да го кажа, разглавието не е Димитър Казаков Нерон, защото веднага отива в контекста на паметниците. Заглавието се зрецателят на тази работа. И така да го кажа в скоби, портрет на Димитър Казаков на Рома. Значи, това ще пише на табелата всъщност. Тя си има заглавие тази работа. Тя не е паметник на Димитър Казаков на Рома. Нали? Така че в този смисъл и на Милев в Пловдив, и на Площад Славейков, двете фигури на пейките. Има автори, естествено, аз нямам претенция да съм пионер в това отношение, но има автори така в България, които са така пионерите в това отношение на стрит арт скулптурата, нали? Но запазих, това е първата такава фигура от този тип. И въобще първата цяла фигура на Нерон в България. До сега няма цяла фигура на Димитър Казаков. Ние с теб, когато говорихме, още ти беше в процес на работа, споделяхме различни неща. Много хора, аз тогава разбрах всъщност, после когато се срещнахме с професор Сокиров, те са били, както той ми разказа, студенти млади заедно. Той също ми каза това, което и ти ми каза тогава, но много хора не знаят и се питат защо всъщност е бос. Просто да обясниш и ти. Значи... Защо е бос? Да, ами, най-бързи отговор е това, че босите крака, това са метафора. Метафора на много неща. Босия крак извървява и усеща терена на 100%, всяко камъче, всяка песъчинка. В този смисъл Димитър Казаков Нерон е от авторите, които е изкарал всяка стъпка. Бос е усещал пътя, уникалният път, който е извървял като автор и като човек. Самия той казва, аз това и в друга три го казах, разбира се, че самият една страхотна негова мисъл, ще го цитирам, още усещам земята така, както съм усещал с онези боси кръчета от детството си. Винаги съм разчитал на непосредствен контакт с земята. Значи, по принцип, босия крак е усещан за корена, за непосредствен досег с земята. Много голяма част от неговите работи, нашия фолклор е
с огромно място в неговото творчество. Чешмата, жената в Мусия, нестинарките, тая мистика, усещането за българската мистика. Това е изцяло така, изцяло в неговата сюжетност, на неговото изкуство. Нали? И в този смисъл, той е толкова истински, толкова хората, които са познали, казват, че той не е живял, той е горял. Той е толкова непосредствен, толкова истински, че някакси сърце не ми даваше да го обуя в някакви други обувки. Нали? Да. Той не може да бъде човек в обувки. Нали? С подметката, с кожата и така нататък. Така че в този смисъл хората търсят някаква буквална история, ама не е ли има пари, примерно, чувал съм и всякакви коментари и такива, ама защо бос? Така че в този смисъл това е нещо, което прави, аз малко да не звучи много претенциозно, това е нещо, което прави малко по-необитна тази скулптура. Разбира се. Подкрепям напълно. Преди доста време, преди доста години, си говорихме с теб и ми казах тогава нещо, което спомня, че за теб всеки ден е понеделник. Смисъл, идеята беше, че работиш, че обичаш да твориш, както и пак Сокеров цитирам професора, защото и с него имах такава възможността да се запозная, да видя твореца как непрекъснато блуждае, как непрекъснато търси този до четката, до изкуството. И в този смисъл да питам колко време, или ако въпросът ми е, нали, наивен, ще ме извиняваш, колко време ти отне цялото това нещо? Колко време проекта да го реализираш ти? Не, наивно, за мен това никога не е било значение. Не, за хората е интересно. За колко време аз, факт е, че е без значение, аз и много, много трудно помня точно колко дни, за колко дни са ми направил работа, но, примерно, с целият технологичен процес се случиха за 2-3 месеца нещата. Иначе самото моделиране в глина, защото той технологичен процес е доста дълъг, за да стане работата да се материализира в бронз. Цялото технологично време е някъде около 3 месеца, иначе самото скулптуриране в глина, което е така... Не най-важното, но една от най-важните неща. Първоосновата, някакви, мисля, че около 25 дена, 30 дни. Използваш ли негови снимки? Разбира се, значи това беше голямата трудност, защото той има много малко снимки. Чух от него приятели някъде, че не обичал да се снима много. Обикновено бяха черно-бели снимки с ниско качество. Другото затруднение беше, че аз съм преклено мац да го познавам лично. Аз съм бил дете, когато бил съм ученик, когато той е починал 92-а година, бил съм в 11-ти клас. Така, не съм имал такива контакти директни с него, за съжаление. Така че в този смисъл така беше трудно по отношение на снимков материал, защото все пак малко или много трябва да има физическа прилика. Трябва, за мен е удоволствие хората, които са опознали, да казват точно такъв беше и така нататък, и как си направил, когато ти си бил дете тогава, не си го виждал на живо. Много е трудно за така, дали ще бъдеш живопис, скулптура, така да влезеш под кожата, защото не е само физическа прилика, е важна, важна и така, важно е състоянието, важно е така да усетиш така духовния мир на човека, който правиш. Ние с колегите, когато си говорихме, някои от тях дори сподели, че не помня точно. Често казвам и на там и чувам как хората понякога казват се сепват от него, защото мисля, че е жив човек. Да. Това е, ако за теб ще бъде комплимент, да знаеш, че до там си го докарал. Да. Така че наистина прекланям се пред твоето изкуство, както ти написах. Тук е момента сега, дали искаш, дали би искал да кажеш на някого нещо свързано с проекта, нещо, което е останало неизказано, нещо, което може да благодариш, и аз не знам нещо в този смисъл. Аз искам да благодаря на първо на община Пазарджик, защото без нейното съдействие нямаше как да се случи този проект. Не го казвам от куртуазия. Хората, които ме познават, знаят, че аз имам директен и честен подход винаги. Не умея да крия карти в ръкавите и да бъда,
така многолик. Така че с чисто сърце казвам, че имаме късмет, че имаме кмет общината, които мислят толкова много за културата и за изкуство. Имаме, ние, творците в този град имаме голям късмет, това отношение мога да кажа. Имаме така цена на изява, която доста по-големи градове само могат да си мечтаят. Само могат да си мечтаят. Случат се неща, които в градове като Варна, Бургас, примерно Русе, много по-големи градове, Стара Загора, колегите казват, ей, трябваше да се родим в Пазарджик, нали, вие имате, винаги нещо се случва, нали, там. Нещо, което ще предстои за колегията, някаква изява, някакви изложби, нещо, което планувате или на културния фронт. Ами, бих могъл да спомена, че този проект е с тенденцията, нали, така се говори, да бъде ежегоден, нали, да се канат и други автори, да се канат и други автори след нас. Радващо е, че така смело мога да кажем, без самочувствие, не без самочувствие, че дигнахме доста високо летвата, случиха се три първи неща. Значи тези три работи са три първи неща за нашия град. Първата стрит арт скулптура, първата поп-арт скулптура и първата скулптура, направена в толкова съвремен материал, като на неръждеваемата стома на професор Лютаков. Три неща, които до този момент в града не са се случвали и нека това така, може да се пожелаем само това да бъде един страхотен старт и за следващите автори, да, които нека, там също да има пионерски неща, пионерски, не в ония смисъл, пионерски като първоначалност, да има още по-интересни неща дори, защото канава е много деликатно, много специално място, много малко градове имат такова атмосферично място като канава. И най-радващо, че хората се радват наистина. Това е наистина, хората се радват, хората са горди, хората са така с открито сърце приемат твоето изкуство и го ценят, и съм сигурен, че е така, защото това се чува непрекъснато от всякъде. Да. Затова още веднъж моите адмирации от нашите колеги, имащи сам ги получи, прекланяме се пред твоето изкуство и ти желаем успех, нови, макар и да звучи изтъркно, творчески успехи. Ние сме с теб. Давай смело. Ти можеш. Благодаря много, Илия. Благодаря и на подкрепата на колегията от село Георги Брегов. Още един повод за щастие е това, че за мен лично и за вас, колегите, че от тая година така възкръсна по един или друг начин художествената паралелка заедно с музикалната. Просто тая година е страхотна. Аз заварвате ме в момент, в който съм така много щастлив по много поводи. Нека, не само нека. Скулптурата. Така да бъде винаги и се радвай тихо. Още веднъж ти благодаря.